свежи лято. Добре дошли в стаята на Хенди. Гледайте се какво става. Телефонче, я да чуем на яхите мозки слушалки. Кой е най-хубавият глас на света? Кой? Росич. Джоко Росич. Ага. Я ден книга на навигацията. Той къде е сега? Сега се връщам. Така, Nokia Lumia прави каквото се сетиш. С Windows, 3D навигация и подарък слушалки Monster за 27,90 с абонаментен план от Intel. Основен партньор на Intel. Тя и той. Всеки делник от 16 до 22 часа. От 29 юни само по BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление.